Има крайните, значи, като ще рече председателя на комисията, по-завършна. Значи последен квартал. Така. Значи не на проекцията, него по-завършна. Реализация. Значи, ако се взима проекцията, па може да се, значи ние, че проектираме още повече, за да добиеме. Значи, реализация. Реализацията в последните 3 години. Не колко е напишен бюджет. Ама вие ще влезат во реализация од должени. Ама нема да влијаат на... Ето, ами беше на... Само така да Тие за това са ставени на... За това тия пари са на посебна наменска сметка и за това тия пари са ставени в посебна програма. Ама сепак се во основен бюджет в момента. Ако да, в момента да. Ако може бачи да дадеш. Ако нема да дека. Добре, ако нема други... Са вкупния бюджет изпадат 270 милиона. Да. Па прво да стане, што ние дадат без проблем и да не е проблем. Фискална табела. Да. Променено е. Значи, вкупни приходи 246 милиона 906 660. Соберете ги, собрили. И че добиете 270. 296. Добре, собери ги и ти. Добре, ако Петър Повече. Съветничката група на Небар Ползо 5 минути консултации пред басейн. 5 минути. Ако и цели дошли да дискутираме, не е проблем. Мисля дека долу беше обяснено. 5 минути пауза за координация. Само е чиста не излека, като се може да ви давате.